скъпи дрехи и така нататък, а скромия и смирен тих живот. И сега ви препоръчвам една жена, съпругата на Пламен Петров, Мария. Има нейно поучение по телевизията, намерете го и слушайте. Слушайте тая жена, какво говори. Освен това, погледнете я, смирено, забрадена, нема гримиране. Аз съм питал някои сестри, сега защо се гримираш? Еми аз искам пред Бога да бъда нагласена. Така ли? Пред Бога се гримираш там. Нали, ами ако ти да вика при президента, трябва да се нагласа, да се нарисува. Разберете го това, не е угодно на Бога. Не е угодно това. На червена, наплескана устата тук, нарисувана толкова ви като подкови обици и получава. Получава жената, тя е пастир. Не го приемам. Но тая жена, Мария, на Пламен Петров, намерете и я слушайте. Поученията и се точно такива, които трябва. Ето, има жени смирени и по облеклото си, и по поведението си, и по разсъжденията си. И, нали, не казвам, че всички жени са такива. Не е така. Има жени и жени, има мъже и мъже. Има проповедници и проповедници. Но ние не можем да отстъпим от Божието Слово. Ние ще проповядваме това, което е. А то е много строго. И сега сестра Мария нема. Тя ме е търсила, съжалявам, ама много хора беха ме търсили. 8 души. И като почна един да ми говори един час, една сестра ми говори един час, прекъсаха ни, след това още половин час. А 8 души, значи цял ден трябва да върво. И сега си сърът, ама телефонът ти е затворен. Като ми отвориш телефона, ми кажи, болят ме краката. Ето тая жена ми казва, болят ме краката, появили са и рани по краката и жената не знае какво да прави. А в селото нема аптека, а може би сте чули и по телевизията казаха, в някои села нема аптеки. Нема откъде да си вземат лекарства, хората са много зле. Ние тук сме добре и не знаем какво става там по селата. Моли си за краката си, кажи, ще се молим. Ще се молим и за тая сестра, Натка. Господ да изцели краката й. Но за тия неща, къде си го казал, защо си го казал, кога си го казал, кога е станало мъж, какво те интересува, кога съм го казал? Разбирате ли ми какво ви говоря? Добре, извинявайте. Кажи, брат. Когато каза за поста, ми се припомни, че няколко пъти се давал медиен пост. Това значи, да. Това е един, два или три, който как реши, но ти каза поне един ден, никаква телевизия... Няколко пъти брат Христо казва, че Бог иска от нас медиен пост. Не за всички, братете. За конкретни човеки се даваше, когато някой се оплака, че е натоварен, че това нова, и ми се казва медиен пост. Никаква телевизия, никакво интернет, никакви телефони, с изключение най-близките хора за определено време. Ден, два, три седмица. И една се става... Колко дни си поискал, да. Колко дни си решил да постиш. Да. Може да е един ден, може да е три дни. Ама не е въпрос само да ядеш постно, а да не отваряш телевизор, да не слушаш. И още нещо искам да ви кажа. Малко хора, или почти, не ми повярваха, че могат да ме убият от телефона. Това ми го е казал човек от Държавна сигурност. Могат да те ликвидират по телефона. И аз съм му казал да воля и много хора са ми казали, това не е вярно. И сестра ми включително. А, от телефона. То толкова хора имат телефони, ами тия по телефоните централи, нали, говорят по телефона. Сега могат ли? Разбрахте ли, че може? Да. Дали разбрахте? По телефона ги гърмат. Да. Могат да те убият по телефон. Нали? Повярвахте вече. Кажи. Затова молитва за защита срещу убийство от телефона. Директно. Отговаряме на техния такова. Ами, така е. И друго, брат Петре, ти каза за болестите там. За кой? Че са болни, хората търсят. Няма телефон.
има SMS. Булат ме краката, моля ли се, брат Петре? И ти го получаваш, аз съм ти, да, аз съм ти пращал SMS. Добре, нали чухте? По SMS съм и председа. Булат ме краката, моли си за мен. Боли ме главата, болен съм. Съжалявам сега за брат. Имаш ли информация за брат Явор и сестра Радка и двамата нещо са болни? Имаш ли някаква информация? Само знам, че COVID. Явор сърцето го боли. Повече информация нямам от това, че от COVID са се разболяли сега. Ще се молим за те. И... Имайте предвид, че това по телевизията, нали, го показаха. България има коктейл, казаха, коктейл от вируси. Затова, моля ви се, бъдете внимателни. Септември има буквата Р. И старите хора, когато има буквата Р, слагай дебели чорапи и по такива дебели дрехи. Нищо, че е топло. Защото на обед е топло, вечерта е студен. Да се обличаме по-добре и да се пазиме и да внимаваме каквото. Но главно да се молиме, Господ да ни опази. Пак ви напомням, моля ви се, обърнете внимание на медийния пост. Деня преди Господната трапеза оставете настрани телефоните. Заключете телевизора. Не се занимайте с нищо, защото ума ми ще бъде там. И ще дойдем тук, ще споменеме само нещо и после. И затова, нали, ние четахме. И затова мнозина от вас са болни, а и мнозина почина. Защото не различават кръвта на Исус. Един младеж отишъл там на сестра ми в църквата и попитал свещеника, може ли всеки ден да взимам причастие? Не може. Защо? Ми това не е попара. Това е кръвта на Исус. Ти готов ли си всеки ден? Всеки ден. Всеки ден ли си готов? Предния ден не си ли съгрешил? Значи, за Господната трапеза трябва да има малко подготовка. Да се подготвим. И ако можеме да спреме, както е казано, с малко медиен пост, медиите да ги оставя настрани, защото ни атакуват и се знае какво идва от медии. И още нещо искам да ви кажа, много хора не вярват също така, че съм хранен с изотопи. Сега чухте ли, че има пластинки, които могат да ти ги пърлят и да те облъчат? Нали чухте в стара в Хасково? С радиоактивни метали и елементи. Вие разбирате ли дявола как учи нечестивите, убийците, учи ги на най-хитри начини да увреждат хората? Това Господ ли ще ги научи да правят радиоактивни пластинки? Да правят храни с изотопи? Господ ли ги учи да троват и да убиват хора? Ели там какъв беше това? Хавана, какво беше? Тето ги удара в ушите и в главите и в равновесите. Това Господ ли ги учи? Учи ги духа на убийството. Господ да ги спамре. Добре, да се изправи. Извинявайте за тия обяснения, но трябва да сме неясно. Господи Исусе, събрали сме Твоето свято име. Молим и Те да ни простиш това, което съгрешаваме. Увличаме се и телевизия, и радио, и други неща, и разговори, и какви ли не неща ни отвличат от Словото Ти, отраняват ни от Духа Ти, и ни въвличат в духа на Антихриста и духа на лъжепророка. И затова те молиме да ни очистиш от този дух, нас, домовете ни, църквата ни. На това място да няма проповядване на лъжепророчество, да няма проповядване на духа на Антихриста,
Но това, което се проповядва, да бъде Христовото Евангелие, да бъдат Христовите думи, които са думи на вечен живот. Помилвай ни и благослови ни и прости ни за това, което се увличаме, Господи, и се завличаме по съблазните на този свят. А знаем, че целият този свят ще изгори. Молим те, Боже, да ни простиш. Моля те, Господи, да ни помилваш. Да бъдем от помилваните, защото аз вярвам на думите те, които чух 76-та година, като гръм от небето ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И знам, че тези твои думи ще се изпълнят. И затова те моля, твоите деца, твоите чада християните, да ги опазиш, да не бъдат между тези, които загиват. Молиме те да спреш войната в Украина. Лесно е за тебе, Господи, ако кажеш, ще я спреш. Лесно е за тебе да спреш войната в Израел, но ти си писал, че всички околни народи, и Гога, и Магога, ще се обединят и ще тръгнат да заобиколят Израел, за да бъдат там изтребени. И ние те молиме да опазиш уния твой чада, юдеи и християни в Израел, които на тебе се надяват. Молиме те да изобличаваш уния, които лъжат, да изобличаваш тия, които подготвят убийства на християни, на юдеи по коварен начин. Молиме те да изобличаваш уния, които ни предават, да ги разкриваш и изобличаваш, за да не погинат душите им. Слава да бъде името ти. Молиме те да ни ръководиш и тази вечер, да ни говориш с вечното си слово, което е истина, което е самата истина, и ние да ни отвърляме едно слово и да си взимаме един стих и да си правим от този стих учение, което на нас ни изнася, а да вярваме на цялото Божие слово, на Твоите предупреждения, Господи, защото аз знам, че Ти си много милостив и много жалостив, но и много строг съдя. И затова, Господи, да не ни осъдиш, но да ни помилваш, да ни простиш и да ни ръководиш. Оставяме се в Твоите ръце. Амин. Поклон на святото Ти име. Амин! Амин. Верка, Вера. Верка на да. Тази ето му. Да. Сестра Верка я познавате, нали? Да. Тя ми е помчив. Сега. Сестра Лили е починала, доколкото разбирам. Лили Петрова. Лилиана Петрова. Лили Петрова. Лили Петрова е починала. Да. Ами, атеистите казват, и, нали, понеже ме питат мене, нали, когато някой почине, аз казвам, Бог да го прости или мир на душата му. И те, как така, мир на душата му и мир, как да го е мир? Така е, аз така го приемам. Бог да ги прости, защото тя е съгрешавала и аз съм грешник и вие сте грешници. И когато един човек почине, е добре да кажем, Бог да му прости. И ако тя е съгрешила нещо срещу мен, Бог ги прощава. Ако брат Христо и каже, Бог да ги прости и срещу него и така всички, казваме и Господ се смирява. Ако да кажем? А, ще ги прости Господ. Не може така да разсъждаваме, бе, какви християни. Атеистите казват, мир на праха му. Е, какъв мир на праха му? Праха му там отива в земята. Какъв мир? Там нема мир в гробищата. Мир на душата му, защото душата му остава. Кажи, брат. За убийцата, когато говориш за убийцата по телефона, с адвокатските работи, идват ми тия стихове. Откровение, първа глава, последните стихове там, не мога точно сега. Да. Господ Исус Христос говори на Свети Йоанна Богослова. И имам ключовете на смъртта и ада. Да. След това Йоанна, 10 глава, ако се налъжа, казва така.
Моите овце слушат гласът ми. И аз ги познавам и те ме следват. И никой не може да ги грабне от ръката ми. Значи, аз така си правя извода, брат Петре, не че получавам. Ако съм послушен на Господа, не може да ме грабне от ръката никой. Така е. Обаче има една хитрост, че някой може да си помисли, че убитите под телефоните Господ го е направил. Господ ги е накарал чрез телефоните, чрез тия радиоактивни елементи да избиват човеци, да избиват християни, да избиват юдеи, да избиват араби. Господ не е убиец. И той казва, не убивай. Той може да го е допуснал, но той казва, не убивай. Това са неговите думи. На всички човеци от нас. За християни, за юдеи, за араби, за комунисти, за фашисти. Казал е, не убивай. А който убива, той си отговара. Той си отговара. Защото в никой убиец Бог не благоволи, запомнете го. В никой убиец. Християнин, арабин, турчин, българин, руснак. Бог не благоволи в убийци. Не убивай. Това е неговата заповед. Княза на мира е Исус. Представате ли? Ами, Господи, то да го ликвидирай. Е ми ликвидирай. Това не е Исус. Разберете ме. И не взимайте страни с тия войни, защото ще закъсете. Сега, ние се молим за сестра Верка, ама аз сега ще го кажа това. Нейната дъщеря е така запалена за Путин, че едва ли не той е спасителя на човек. Путин, Путин, той, руснаците, руснаците. Какво правят руснаците в Украина? Ами гонат там някакви анархо-комунисти. А сега какво се оказа в България? Че също има анархо-комунисти. Какви са тия, дето разпространяват тия пластинки с радиоактивен американи? Елемент. Какви са тия хора? Ти са терористи. Слагат ти го в чантата и ти го слагат под седалката на това и радиоактивния елемент облъчва и ти заминаваш. Лека по лека свършваш. Какви са? Убийци. Убийци. Ние ще се помолиме за сестра Верка. Но ако тя и дъщеря и продължават да величаят Путин и да кажа, руснаците са прави, те стават съучастници. Колко деца вече и жени са избити в Украина? Защо? Какво прави Путин в Киев? Защо взривява жилищни сгради и избива деца? Защо? Какво прави там? Ами ние търсиме там терористите. Какви терористи? Тия деца, дето ги избиват, терористи ли са? Тия жени терористи ли са? И затова и казвам на Верка и на дъщеря. Заставате на страната, където не трябва. И после чудите какво може да ви се случи. Ставате съучастници автоматически. Затова ви казвам. Не знам, Господи, ти знаеш. Но аз знам, че ти не благоволяваш хората да се избиват. Това съм сигурен. И когато една нация тръгне да напада друга нация и да избива хора, тая нация не върши Божията воля. Търси друга воля, търси гордост, търси величие. Брати и сестри, моля ви се да се помолим за Верка, за пълно изцеление на тялото й. Благодаря ви да може да идва на църква и за напред. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва. Бог да нормализира кръвното налягане, цялата кръвоносна система и сърдечната ми система, сестра Лили. Амин. Добре. Подкрепете ми мен в молитва, Бог да нормализира и моето кръвно
Сега закъснех малко, защото казах на Теменушка, обувам се и идвам, ама да си премера кърното. Мера си кърното, горното е високо, а долното ниско. И какво да правя? Горното е високо, 80, а долното е 60. Значи, нещо не е наред. И реших да взема малко едно хапче за намаляване на кръвното и да се помоля, Господи, нормализирай кръвното ми. Добре, кажете една песен, сестра Цветанка, тука ли си? Димчо го няма, Димчо пътува, Господ да ги благослови там, където са. Имайте предвид, че на Гергана на баща е болен от шизофрения, от време на време го прихваща и те имат много голям проблем с Неделин. Той редовно иска да ходи на църква, идва между нас, по-добре, подобри се, после пак се влуши. Бъдете милостиви и се молете за тия хора и за сестра Верка, но пак ви казвам, внимавайте, не се занимавайте, не се гневете и на арабите. И те са хора, и те са деца и хора. Аз бех намразил арабите от тия войни с Израел. Бог ме прати в Египет, за да се запозная с араби. И се оказа, казвал съм, 8 милиона християни има в Египет. Мои брати и сестри, те ме поканиха на цветница на църква. И оттам ме заведаха от дома и носят такива не върбови клонки, а едни огромни клонове, палмови клони, всеки носи, слагат на масата, слагат трапезата и говорят за цветница, и говорят за Исус, и говорят това, който ни Майер се казваше, дали е жив Бог да го помилва, да го благослови, поканени от тех на гости, арабин, християни, християни и ние кълнеме египтяните. Египтяните са врагове, те са такива, те са ви. А кого кълнеме християните? Също е, те са виновни тия украинци. А какви са украинците? Знаете ли кой е бил патриарх на Украина? Българи. Българи не бил патриарх на Украина. Ели кълнеме руснаците. Хиляди загинали християни. България, къде е тази монахиня Валентина? Сестра ми каза, че в две свидетелства той е записал моето име по свидетелство на Петър Велев. Това е за свещеник от Саранци, които са го запали и са го изкорили жив. И когато отивате утре да гласувате за тия другари, ставате съучастници. Те са изгорели свещеника в Саранци, жив. Сипали са му една кутия, една туба бензин и са го запали. Пред очите на сина му. 2000 свещеници са избити по най-хуварен начин. И вие ги поддържате, и им ръкопляскате, и гласувате за тях. И искате Бог да ви благослови. Така е. Аз вярвам, че Бог иска и тях да ги спаси. Ама кога? Когато се покая. Аз чух глас в... и вярвам, че от Святия Дух. Искам да спасявам комунисти. Чувате ли? Искам да спасявам комунисти. Как ще ги спаси? Като продължават да лъжат. Така ли ще бъдат спаси? Ели като се покаят и като се откажат, защото те носят наследствена обремененост на своята партия. Тя избива толкова много народ. 2800 свещеници са избити в България. По най-жесток начин. И кръвта им вика за отмъщение. И ти викаш,
прави са. И като кажеш прави са, ти ставаш съучастник. Ти ставаш съучастник с тия хора. Разбрахте ли ви? Но за да бъдем спасени от смъртта, ние ви казваме какво трябва да не се занимавайте с партията. Ще се научите там да лъжите. За съжаление, обажда ми се брат Кръстю от Исара, неговата майка беше болна от рак. Извикани отидахме, Димчо, молихме се за нея, Бог е и цари, и след 20 години отиде, тя е жива и здрава. И сега Кръстю се, брат Петре, да гласуваш за Възраждане. Аз съм кандидат от партията на Възраждане. Нема изобщо да гласувам. 517 от смъртта съм спасен. Божи мир въдворен. От смъртта съм спасен. Божи мир въдворен. От смъртта си се вярвам в Исус сърцето. С тази вяра сега побеждавам греха, Сина Божия вярвам аз, вярвам аз, вярвам аз. От сърцето си вярвам в Исуса, вярвам аз. Небеса, спасените сърца, когато верни тук до край, преминат Божий рай. Там, де дървото на живот цъти и дава чуден плод, спасените от тази земя ще бъдат с Христа. Ах, колко радост там! Радост там! Радост там! Ах, колко радост там! Приготвил е Бог нам, там, де безбройни множества възпяват спаса на Христа. Ще пеем там и ние с тях, изкупени от грях. Там, де дървото на живот цъфти и дава чуден плод, спасен.
бедните от тази земя ще бъдат с Христа. Ах, колко радостам, радостам, радостам. Ах, колко радостам, приготвил е Бог нас. Там, где безбройни множества възпява спаса наш Христа, ще пеем там и ни с тях изкупени от тях. От тези път любезната, Bye.
Спасителю Христе, а ние с Него ли сме? С Него ли сме всегда и от време на време забравяме, че сме с Него. Така, стигнахме до трета глава на посланието на светия апостол Петър от второто послание, трета глава. Това е вече второ послание, което ви пише, възлюблени, с тези послания. Искам да събуди у вас чисти помисли и да ви напомня да не забравяте думите, изречени някога от светите пророци и заповедта на Господа и Спасителя, дадена ви чрез апостолите. Най-напред е необходимо да знаете, че в последните дни ще се появят хора, отдадени на своите страсти, които ще ви се присмиват и ще казват: къде е обещанието на Неговото пришествие? Откато бащите ни починаха, всичко стои така, както в началото на сътворението. Но те забравят, понеже така им се иска, че сред Божията дума небесата съществуват от край време и земята беше издигната изпод водата и сред водата. Заради това и тогавашният свят загина, потопен от вода, а сегашните небеса и земя по неговата дума се съхраняват за огъня и се пазят за деня на съда и гибелта на нечестивите хора. Единствено това не бива да обягва от вниманието ви, възлюбени, че за Господа един ден е като хиляда години и хиляда години като един ден. Господ не забравя да изпълни обещанието си, макар на някой да изглежда като забавяне. Напротив, Той е дълго търпелив към нас, понеже не желая някой да се погубят, а иска всички да се покаят. Господният ден ще дойде като крадец нощем. Тогава небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламят и ще разпаднат, а земята и всичко върху нея ще изгори. И тъй, щом всичко това ще се разруши, какви трябва да бъдете вие в свят живот и благочестие, да очаквате и да желаете скоро да настъпи Божия ден, когато пламналите небеса ще се разпаднат и стихиите от горещина ще се стопят. Но ние според Неговото обещание очакваме нови небеса и нова земя, на които обитава правда. Затова, възлюбени, докато очаквате това, старайте се да застанете в мир пред Него, неосквернени и непорочни. Приемайте дълготърпението на нашия Господ за спасение, както и нашият възлюблен брат Павел ви писа според дадената му мъдрост. Той говори за това и във всичките си послания, макар там да има някои места трудни за разбиране, които небежи и неукрепнали хора изопачават така, както правят с другите писания за собствената си гибел. А вие, възлюбени, като знаете вече това, пазете се да не би увлечени от заблудите на вършещите беззаконие, да загубите твърдостта си. Растете в благодат и познание на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Слава на Него сега и за вечни времена. Амин. Апостол Петър продължава да ни напомня какво трябва да правим, за да очакваме нашия Господ и Спасител според Неговите заповеди и според заповедите на апостолите. И още в първото си послание той пише: заради това, възлюбени, като препашете чрез слата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената нам благодат при явяването Исус Христово. Като послушни чада, не постъпайте според предишните ваши походи,
както бяхте в неведение, когато бяхте. Но по примера на призовалия вас светия и вие самите бъдете свети във всички постъпки, защото писано е бъдете свети, понеже аз съм свет. И тук аз не мога да бъда свет. Може. Може да бъдем свети. Бог не е дал невъзможни заповеди. Бог не е дал заповеди, които да са невъзможни. Какво ни е дал? Да обичаме Господа своя Бог с цялото сърце, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния да го обичаме като себе си. Невъзможно ли е това? Възможно е, но не ни изнася. Възможно е да обичаме Бога. Защо? Ами защото Неговото Слово ни изобличава. То ни изобличава, когато ние грешим. Защото си мислиме, че Господ е много строг и защо това е забранил, защо това е забранил. Еми защо пък да не може да си открадна, ами защо пък отиваме на екскурзия и вървиме така по една алея и една ябълка от една градина нависнала. Брат Петре, може да си откъснеме по една ябълка? Не може бе, как на хората ще оберете ябълка? Ама по една ябълка. Е по една, ама ние като мине цялата църква тук и ще им оберем ябълките на хората. Това е кражба. Как ще е кражба? И кражба е. Апостол Юда също пише по този въпрос. Но вие възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Исусика предрекоха. Те ви говориха, че последно време ще се явят подигравачи, които ще подстъпват според твоите нечестиви помисли. Ще ви се подиграват. Прочетахме тук. Те ще ни се подиграват. Защото ще постъпват по своите походи. Абе, вярвай си, бе, брат Петър, бе. Абе, вярвай си, ама мълчи, бе. Мълчи да не те преследват. Не може да мълчим. Ако мълчиме, ние се срамуваме от Господ. Бъдете готови да отговорите на всеки, който ви пита за вашето, за вашата надежда. Трябва да бъдем готови да отговориме на хората. Вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И не се притеснявайте какво може да ви се случи. Знаете, много пъти съм го казвал, дойде един другар там в моята работа, дойде до струговете между струговете, защото преди него един офицер от свързочни войски беше поставил микрофон, а той ми каза на мене, да знам, че там има микрофон и ме води точно там при микрофона. Петре, ние знаем за тебе, че си много добър работник, много добър специалист. И бех много старателен, но след тия истории вече не съм такъв. Много дисциплиниран, но си много заблуден. Ама много. В какво съм заблуден? Ами вярваш на една измислена личност. Абе Исус Христос не е съществувал. Той е измислен. Той е като крали Марко. Той изобщо не е съществувал. И тогава ясно Святия Дух, не аз, защото разбрах, че това аз не бих му задал, не бих се сетил да му задам такъв въпрос. И аз го попитах. А ти обичаш ли го? Кого? Исус Христос. Той изкочи и каже омръзен, мразя го, мразя вашия Христос. Точно това доказва неговото съществуване. Как? А как може да мразиш нещо, дето го нема, бе? А ти за това го мразиш, защото е жив и защото в тебе е духа на антихриста, който мрази Христос. Това е. Това е истината, брати. Всички ония, които мразят Христос, в тях е духа на антихриста. Затова го мразят.
Те не знаят защо го празнуват. Попитайте един антихрист, защо правиш Христос? Не знае. Не знае защо го празнуват. И така продължаваме. А Духът ясно говори, че последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения. Чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа, имат жигоса на съвест. И това знае, че в последните дни ще настъпат усилни времена. Това е посланието първото и второто към Тимотеят. Защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, хулници, към родители непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, неукротими, недобролюбци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, които наглед имат благочестие, но от силата му са се отрекли. И от такива се отвръщай. Към тях принадлежат ония, които се промъкат в къщите и преоставят женоря, претоварани с грехове, обзети от различни похоти. Женоря, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познание на истина. И както Яни и Амври се противеха на Моисей, така и тия се противят на истината, понеже са човеци с извратен ум, невежи във вярата, але няма да успеят повече, защото безумието им ще се открие пред всички, като се откри безумието и на уния. Миналия път между нас беше брат Стефан и той ме попита, може ли да бъда между невярващи хора, когато ме поканат на гости, на рожден ден, на имен ден. Може, но ако тия хора са изброените тука клеветници, непредвъздържани, ругатели, непредатели, безочливи, надути, сластолюбиви и така нататък, ето тук пише какво трябва да правим. От такива се отстранява. Отстранявай се. Защо? Защото това са духове, които ще ви обладаят. Това са духове, които ще ви обладаят. Когато се сприятеляваш с самолюбци и ти ще почнеш да се хвалиш. Когато се присъединяваш към сребролюбци и ти ще почнеш да обичаш парите. Когато се присъединяваш към самохвалци и ти ще се хвалиш. Когато се събираш с хулители и ти ще почнеш да хулиш. Когато се събираш с нечестивци и ти ще вършиш нечести. И така, от такива се отстранявай. Знаете, един пример съм ви го разказал, но сега пак ще ви го разкажа. Не помня дали беше сън или беше откровение, но един ден чух Божия глас. Тази сутрин при теб ще дойде едно семейство от Шумен. Мъжът е обладан. Той е бил предател. Той е бил информатор на държавна сигурност и на руското секуритати. Ще ти остави 50 лева на масата. Не ги пипай. Тие пари не се докосвай до тях. И по едно време към обед се звъни, пристига това семейство, представиха се Иван от Шумен. И като дойде, каза, заповядайте, седнете, и той остави 50 лева на масата. Той счита, че идва при екстрасенс и трябва да си плати. Дойдохме, много съм зле, и жена му започва да разказва, брат Петре, той е като кадаринеца. По цял ден го гони, той е демон, ние. Дали съм много бесове, тича из лозята, покъса си дрехите, пада в кал, дойде,
наранен, изпокален. И молят се, църквите се молят, събират се всичките пастири в Шуми, но спреха да се молят. Какво да правим? Ами викам, Иване, коленичи тук до леглото. Той коленичи и започва да ръмжи. Ти ли ще ме гониш, бе? Тия, дето са в тебе, са от нашите. Аз сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Светия Дух. А вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. Това са вашите. И аз нямам нищо общо с вашите. И затова в името на моя небесен Отец и той, моля ти се, не ме гони, не ме измъчвай. Ако ме изгониш, съжалявам, трябва да го кажа. Ако ме изгониш, прати ме в пастир Павел Иванов. Там аз мога да влезна. Там аз мога да влезна. Виждате ли, той демон къде може да влезне? Аз му казвам, не може. Пастир Павел Иванов е християнин. Той се изхикоти и казва, да, християнин беше. Беше и цар. Беше спечелил небесно царство, но всичко загуби, защото стана предател. Там мога да влезна. Разреши ми. Не ти разрешавам. Вън, нечестивецо. Демона изпищя, изкрещя. Иван си дойде на себе си и казва, освободен съм. Отиде си в Шумен, обади ми се по телефона един брат пастир и казва, брат Петре, слава на Бога, Иван е много добре. Между другото, ние ходихме с брат Тови в Шумен и те ни казаха, това стана, нали, след тая история. И той пастир ни казва, събрахме си всички пастири в Шумен, сложихме го на средата и започнахме да се молим. Обаче духа в него почна да ръмжи и казва, добре, добре, ще се покоря, ще излезна, но ще влезна във вас. И вика, ви вие какво направихте? И ви какво направихме? Оплашихме се. Абе, излагал ви е, бе! Абе, той е лъжец и баща на лъжата, бе! Излагал ви е! Обаче минава доста време. Иван идва дома у нас и казва, ти син Божий ли си? Викам, аз съм един от най-малките братя на Господ Исус Христос. А ти, Иване, християнин ли си? Да. Бог, твой баща ли е? Ви викам, да. Бог е моя небесен Отец. А ти християнин ли си? Ви християнин съм. А знаеш ли молитвата, Отче наш? Знам. Е, качи я, не? Отче наш, стой! Кого призоваш? Кой е тоя Отче наш? Ми Бог. Ми... Какъв ти е? И баща ти е. И това е наш баща. И на мен, и на тебе, и на Христи, и на всички християни. Кво се плашите да наречете Бог свой Отец? Ами, щото като почна да се молиш, казва в името на моя небесен Отец, ами, беса не ми позволи да продължа, изкреща и излезе. Обаче Иван какво прави? Отива в Петрич да освобождава Ванга от демоните, които я измъчват. И като отишъл там, Ванга го били наредени са на опашка и тя казала, то дето е от Шумен да дойде. И той отишъл, ти за какво си дошъл тук? Ами да те питам нещо. Еми, айде питай, не? Ами да хода ли на църква? Ами това си е твоя работа. Ако искаш, ходи. И вика ми, какво направи, изгони ли бесовете? Абе, обърках се и се притесних.
И от тогава, вика, като ходих при Ванга, без съвет се върнах. Колко е тъжно това, че хората не искат да чуят. И сега е пълно при Ванга. Така ли е? Верно ли? Да. При Ванга е пълно от народ. Не искат да чуят. И отиват там, товарат се, товарат децата си, товарат жените си и после, оле-ле, мъчат ме. Ще мъчат, кой търсиш там? И тогава той отишъл при Павел Иванов и му казал: ами, аз бех обладан от някакъв демон, занесъл му една роза, обаче духа, който беше в мен, каза, че ти си предател, ти си комунист, а комунистите обичат розите, ето ти една роза. Не знам Павел Иванов изгонил ли го и какво е станало, но идва на Булина Ливада. И аз като започнах да говоря така, както сега ви говоря, той седеше на втория ред там някъде и изкрещава: ооо, и побегна и излезе из вратата. И жена му вика: какво да правя? Седи тук, той ще се върне. И си продължихме службата и след малко той идва. Викаме: рати, ай, седи на първия ред. Той седна на първия ред. И аз го питам. Обръщам се към духа, който е в него. Ти, който го измъчваш, как ти е името? И той отговори: легион ми е името. Тогава, нали, казва ми това, което съм изживял. Куличев беше до мене, аз бех до Амона и усетих зад мене някаква страшна сила, нещо голямо, нещо страшно зад мене. И тогава изговорих тия думи: легион, в името на Господ Исус Христос, вън от Иван. И той изкреща с голям крясък и се дигна във въздуха и седна. Обърна се към хората и каза: брати и сестри, нямате си представа какво е да ви мъчи демон. Нямате си представа. И така отидаха си. Неговата жена беше братовчетка на Женю Желев и те ме питат: искаш ли да те свържеме с президента? Той беше президент. Викам: ако президента ми покани, аз ще отида, но аз да търся президента, нямам работа при него. А защо нямам работа при него? Защото го чух по телевизията, когато му дадоха Библия, брат Павел Игнатов му даде Библия, други пастери му дадоха, той ги слага отдолу и журналистите го попитаха: вярвате ли в Бога? И Женю Желев отговори: аз почитам, уважавам обрядите и церемониите в православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. И каква работа имам при Женю Желев, щом не вярва в никакъв Бог? Той беше държавен глава. Аз съм задължен да го уважавам като такъв. Даже когато имаше събрание, аз не, след това не съм гласувал, но тогава се помолих и казах: Господи, за кого да гласувам? И чух ясен глас: за Желю Желев. И гласувах за Желю Желев, но след това не съм гласувал. След като го чух, че не вярвах в никакъв Бог, какво да гласувам повече? Но за какво ми разказвам този случай? Какво каза демона? Иван е бил доносник, информатор на Държавна сигурност и на руските секуритати. И този демон може да влезе в дух човек, който е информатор. Разбирате ли какво става? Той може да влезе в друг човек. Там мога да влезна, аз мога да влезна в Павел Иванов.
Павел Иванов. И сега един брат пастир ми казва, че Павел Иванов, той е завършил някакви курсове и го е питал верно ли, че Петър Велев е казал, че аз съм агент на Държавна сигурност. Еми да, той го е писал в една книга. Аз съм, какво съм писал, това, което съм чул. Аз не знае кой и какъв е Павел Иванов, даже от Държавна сигурност. Майор Николов ми каза, твоя пастир от днеска нататък ще бъде Павел Иванов. Викам, не може да ми бъде пастир Павел Иванов. Защо? Защото моя пастир се казва Господ Исус Христос. Другите пастири са проповедници и не могат да ми пасат мен. Мен ме пасе Исус Христос. Обаче се помолих. Ковеличих в спалната, помолих се, дигнах ръце и казах: Господи, кому служи новия пастир в Конгрешанската църква? Е тук над главата си чух властен глас на Държавна сигурност. Това чух, това говоря тук. Представате ли си, ако лъжа, какво ще ми се случи на мене? Разбирате ли? Духа на предателството минава от един в друг. И когато ние се молиме тук за някои информатори и предатели, тук има информатор и предател, той да може излезе и ще влезе в него. И когато се молиме за един блудник или прелюбодеец, да го освободи блудническия дух и между нас има блудник или прелюбодейка, демона ще излезе и ще влезе в него или в нея. Затова тук трябва да идваме очистени от греховете, да се молиме, да просиме Бог да ни прости, да ни очисти от греховете и да ни опази. Един ден се моля за едно момиче, което падаше от епилепсия, Мария Шинкова. И когато казах на демона, излез, в името на Исус излез. И демона отговори, няма да излезе, защото ние сме двама. Първия идва, разбутва къщата и тогава аз влизам. И двамата напускайте. Какво означава втория? Втория е греха, или т.е. първия е греха. Първия е греха. Греха идва чрез един някакъв хитър дух и кара това момиче да извърши грех, какъвто и да е. И тогава другия демон се махва в нея. И излезте и двамата. Няма да излезем и не ни гони. Че като те удариме, ще те залепиме за стената. И там имаше едни сестри от Бачо Киро. Бехме при сестра Мара Димоидов. Брат Петър, ало, не дай, моля ти се да не ти се случи нещо. Млаква и сатана, в името на Исус напускай. Момичето беше освободено, но имаше един брат Иван. И брат Иван после ми каза, в мое присъствие никога не изпъждай духове. Защо? Еми, защото през цялото време, докато аз бех тук, натрапчив глас в мен ми говори на ухото. Кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб. Защо? Ми, защото той е вършил окултни грехове, както това момиче учило е вършил окултни грехове. И майка му и баща му са го водили при Ванга. И той също е ходил при Ванга. И той демон има власт над него и може да влезне в него. И аз пред цялото време викам, кръвта на Исус, кръвта на Исус. И повече пред мен вика, няма да ги да гониш такива духове. Нали, аз съм описал този случай, знаете сигурно, за съжаление, това момиче 40 дни беше болно, беше здраво. Като тръгнахме един път, оттам, като излезнахме и тръгнахме по улицата пеша, на Раковска, някъде там преди спирката, те изведнъж ме хвана за ръката и каза, моли се, аз в името на Исус, махай се. Вика, извинявай, че те хванах за ръката. Защо? Защото нападаме и имаше опасност да ме събори на земята, а тя страдаше от епилептични припадъци. Пада на земята, почва да се тръшка целата и в калтая хвърля. 40 дни е съвършено здрава. И тогава нейните родители се разстроиха срещу мен. Разбирате ли, че това е духовна война?
отишли при баща ми и му казали, твоя син е родил нашата дъщеря при некви евангелисти и там са блудствали с нея и тя е оздравяла. И тя е оздравяла, защото в Англия ме казала, че когато тя започне да води по-живот, тогава ще оздравее. И аз баща ми връщам си, като ме подбра. Не те ли е срам, бе? Не те ли е срам? Това по-лу момиче да го водиш там при тия евангелисти. Викам, бе, татко, ти не познаваш ли сина си, бе? Ти не ме ли познаваш кой съм? Ти вярваш ли, че аз това мога да го направя? Ема родителите й казват, но те могат да казват. Дявола настрои родителите срещу мен. Разбирате ли каква духовна война е? И когато Исус ми казва, първите врагове на човека ще бъдат родините му, ние се чудим как може майката да е против... Ето майката е против мен и против нея. Аз си дадах едно евангелче, тези мали евангелчета, унищожливи са го, обаче пострадаха, всичките пострадаха след това. И Вуйчо и той бе партиен секретар, смял се, подигравал се с мен, хо-хо-хо, гони духове, не знам какво, той не е пред. Получи инсулт и после като отида да го видя, той о, крещи, вика, жена му вика повече да не идваш тук да се разправя с мен. Разберете ме, ако между нас има информатор, има предател и дойде тук човек, предател, обладан и ние се молиме да бъде освободен, този дух ще влезе в предател. Той там има отворена вратичка и затова очиствайте се от греховете, освобождавайте се от проклетиите. Понатам да видим какво казва апостол Петър. Тук в препратките има стихове от пророк Исаия и пророк Езекиил по тия въпроси и ето какво ще прочетем. Горко на ония, които влекат подире си беззаконие с вървите на суетността и грах като с колеснични ремъци, които казват, нека той побърза и да ускори делото си, за да видим и нека се приближи и се изпълни решението на Светия Израил, за да узнаем. Горко на ония, които злото наричат добро и доброто зло, тъмнината счита за светлина и светлината за тъмнина. Горчивото счита за сладко и сладкото за горчиво. Горко на ония, които са мъдри в своите очи и разумни пред сами себе си. Горко на ония, които са храбри вино да пият и са в сила да приготвят силно питие, които за подаръци оправдават виновния и лишават праведните от законното. Затова, както огън поярда слама и пламък изтребя сено, той ще изгине корената им и цветът им ще се разнесе като прах. Защото те отхвърлиха закона на Господа Саваота и презряха словото на Светия Израил. Тук искам да обърнете внимание, ще загине коренът им. Не само те ще загинат, ще загинат децата и внуците. И Бог като говори до четвърто поколение, той не се шегува. Не се шегува. И аз съм свидетел. Аз съм свидетел за тия, които решават и раздават несправедливи решения с историята с моята сестра и нейната къща. Наследниците на втората съпруга на баща ми, според закона за наследството, имат право на една шеста от наследството на баща ми. Една шеста! Но
година тя почина и следната смърт, нейните роднини се събраха, единият е партиен секретар, другият е полицай, третият е кмет на селото и решиха да вземат къщата на баща ми. Разбира се, тая къща беше на сестра ми, аз имам друга къща там от Лелево. И почнаха да ни викат там по съдилищата в окръжния съд. Аз попитах само едно нещо съдята, съдийката, и тя нищо не ми отговори. Викам, аз, сина на Иван Цветанов Белев, имам ли право на един лев от майка ми, която ме е родила от баща ми Иван Цветанов? Тя мълчи. Абе, имам ли право на един лев? Немаш право, край. И така съдийката реши, даде къщата на тия хора. Сестра ми толкова се притесни и викаше да си побъркам. Аз тогава бех на една конференция, християнска конференция в Виена, второто дело, там са и казали, всичко ще вземем, каквото ни дадат, всичко ще вземем. И се маха къщата и когато ние отидахме да си изнасаме багажа, един комунист, член на партията в селото казах, какво правите? Изнасаме си багажа. Защо? Защото ни вземаха къщата. Кой бе? Еди кой си? И той комунист каза, а тия хора нямат ли страх от Господ бе? Абе Господ да ги убие бе, как може да вземат къщата на сираците и вдовицата? Как могат бе? Вземаха я. Вземаха къща. И в много скоро време техните четирима синове загинали. Корени. Разбирате ли? Първия катастрофира с една кола при бутонец и загина. Втория го заболя главата. Лекарите не могат нищо да открият. Почина и си отиде. Третия се разболя от левхимия, лекуваха го много скоро и той се четвъртия се обеси. И тогава майките се наредили в гробищата и викат, защо, защо, защо? Аз отивам там да занеса някаква, правих рамка на гроба на баща ми, носех нещо там, не помня какво носех, цимент ли какво. И една жена извика много силно, Пешо, какво бе сестра Найда? Абе, кой взема къщата на сестра ти бе? Да чуят защо. Не се радвам, ама това слово казва, корена им ще бъде изтребен. Който посегне на вдовицата и на сирата, който върши беззакония, който върши беззакония и който е вършил да се покае, който е предавал хора да се покае. И по-надолу, понеже казва, добро правите, че внимавате на пророческото слово. Ето това е пророческо слово. Нали? Чете ми и слушате, нали? Затова, като огън пояжда слама и пламък изтребя сено, той ще изгине корена им и цвета им ще се разнесе като прах, защото те отхвърлят закона на Господ. Обаче в съдния ден тази съдийка Господ ще покаже четиримата загинали синове и ще каже, ти си виновен, ти защо даде тая къща на тия хора? Ти не знаеш ли закона, че тия хора имат 6% от тая къща. Защо им даде тая къща? Ето го беззаконие. И аз се чудя, влизам в Александър Невски по стълбите и чувам съдии и адвокати не изцерявам. Съдии и адвокати не изцерявам. Влизам вътре, една жена идва, вика, брат Петър, тук една жена плаче, да поговорим. Кажи, сестро, ами, моя син
припада, има епилептични припадъци, а това беше станало веднага след изцелението на Мария Аршинкова и тия сестри знаеха, може ли да поговорите с нея? И аз я питам, какво работите? Ами аз и сина ми сме адвокати. Ами викам, щом сте адвокати е малко трудно, защото аз сега чух едно откровение. Вие можете ли да обещаете тук пред Бога, че от сега натам ще защитавате само невинни хора? О, невинни! Та ние ще стигнем до просиш като як. Напомня ми за Алеко Константинов. Вика, виж какво, Алеко Константинов не е стигнал до просиш като як, защото той е бил адвокат и защищавал само невинни хора. За да има пари да отиде до Чикаго и назад, не е бил на просиш като як. Можеш ли ти и сина ти да обещаете? Не, не мога. Сирова, невините са сиромаси. Те, богаташите, дават парите ви. Те, престъпници, са пълни с парите. Невините са сиромаси. И знаете ли какво ми каза тая майка? Тогава няма да се молим за сина ми. И си завият. Господ не изцелява адвокати и съдии. Сестра Мария ме заведе при една адвокатка, била е шефка на окръжния съд тук в София и се оказа, че майката е на Михо Михов. Нали? Той беше секретар на партията. И аз се питам. Михаил Михов. А? Михаил Михов. Михаил? Михов. Михов. Миков ли беше? Oh. И той дойде там, дойде и сина му. И поздрави ме човека. Живеят на... Както иде там, малко близо до площад Славейков. И му казвам на сина му студент. Вика момче, баща ти е голем комунист. Но ще дойде време, запомни какво ти казвам аз. Ще дойде време в твоя живот, когато няма да има изход. Баща ти няма да може да ти помогне. Той може да си е преминал от твоя свят. И тогава запомни какво аз ти казвам. Тогава, когато няма изход в живота ти, застани и извикай. Господи, няма изход, помогни ми. И Господ ще ти помогне. Той ме гледа, не знам. Така, нали, баща му се отнесе така с уважение към мене, но питам съдийката. Осъждал ли си невидни хора? Взимал ли си имота на вдовиците и сираците и да ги даваш на олигархите? Не. Дори има голям спор с... Искаха от мене, натискаха ме да осъда там един невинен човек, но аз ти се съгласих го защитих. Викам, ако е така, Господ ще ти изтери. Господ ще ти цари, но ако ме лъжиш, вика, него не можеш да го излъжиш. И знам какво стана с тая жена, оздравяли, Мария не ми е казвала. Но тя ходеше да й помага, нали, там нещо, тя обикана такива болни жени, им помага. И така стигнахме до Езекиел. Сине човешки, каква е тая поговорка у вас в Израелевата земя? Много дни ще минат и всяко пророческо видение ще изчезне. Затова кажи им, тъй казва Господ Бог, ще унищожа тая поговорка и не ще употребяват вече такава поговорка у Израел. Но кажи им, близки са дните и изпълняването на всяко пророческо видение. Сине човешки, ето думата Израилев казва, пророческото видение, което той видя, ще се сбъдне след много дни. И що и той пророкува за далечни времена. Затова кажи им, тъй казва Господ Бог, ни една моя дума вече не ще бъде отсрочена.
но думата, която аз кажа, ще се сбъдне, казва Господ Бог. Ще се сбъдне. И сега тук малко да си спра. Сега аз показах миналия път, сестра Мария напечатали нови мирни договори, но без предисловието на това. А там предисловието аз описвам как ми е даден този мирен договор. Че аз чух от небето глас като гръм, който каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И сега хората казват, това се отнася за много далечни времена. Същата работа, както при Езекиил. За много далечни. Сега ние може да си правим какво си искаме. Правете си каквото си искате, но Господ ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение. Апостол Павел пише до коринтяните. И ако за Христа се проповядва, че е възкръснал от мъртвите, то как някои помежду вас казват, че няма възкресение на мъртви? А щом няма възкресение на мъртви, то и Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна и вашата вяра. При това, ако наистина мъртви не възкръсват, ние излизаме лъже свидетели Божии, понеже свидетелстваме за Бога, че е възкресил Христа, когато не е възкресил. Защото ако мъртви не възкръсват и Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, суетна е вярата ви, вие сте си още в греховете. Тогава и ония, които са умрели в Христа, са загинали. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най-окаяни от всички човеци. Но ето Христос възкръсна от мъртви и за умрелите стана начатък, понеже както смъртта дойде чрез човека, тъй възкресението от мъртви дойде чрез човека. Както в Адама всички умират, тъй Христа всички ще оживеят, но всеки на своя ред. Начатък е възкръсналия Христос, после при Неговото идване ще възкръснат. Ония, които са Негови. И тук апостола ни говори по-натам за това какво ще се случи с земята. Стихиите ще пламнат и ще се разгорят. Думата стихия е елемент, от който е сътворена земята. И вие знаете от обогатен елемент, един елемент, уран, каква енергия може да се отдели. И вие знаете за атомната бомба в Хирошима, в Нагазаки, какви поражения направи. При разлагането на елементите и при разлагането на тия елементи работят атомните електроцентрали. И ако Господ каже да се разлагат елементите, може да си представите какво ще стане с Земята. Земята ще стане като Слънцето. Това, което става на Слънцето, са ядрени реакции. Всичко се разлага и гори, за да може, Господ го е направил, за да може да ни топли, за да може да сме живи и здрави. Господна е земята и онова, що я изпълня, вселената и всичко живее в нея, защото Той е основа върху морето и върху реки и утвърди. Кой ще възлезе на плената Господня, или кой ще застане на Неговото свято място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел в душата си напразно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближния си,
той ще получи благословение от Господа и милост от Бога своя Бог. Чрез вяра проумяваме, че вековете са устроени от Божия дума и от невидимото, от невидимия Бог е произлезло всичко видимо. Господният ден ще дойде като крадец, тогава небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламнат и ще разпаднат и цялата земя и всичко по нея ще изгори. И тъй, щом всичко това ще се разруши, какви трябва да бъдете вие в свят, живот и благочестие, да очаквате и да желаете скоро да настъпи Божия ден. Когато пламналите небеса ще се разпаднат и стихите от горещина ще се стопят. Но ние, според Неговото обещание, очакваме нови небеса и нова земя. В началото ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на Твоите ръце. Псалом 101. Те и земята и небесата ще загинат, но ти ще пребъдваш. Всички те като дреха ще обехтеят и като на метало ти ще ги промениш и ще се изменят. Ето цар Давид е вярвал също в това, че ще има ново небе и нова земя. Подигнете очи към небесата и погледнете на земята долу, защото небесата ще изчезнат като дим и земята ще увехтее като дреха и жителите също ще измрат. А моето спасение ще пребъдва вечно и правдата ми няма да престане. Послушайте ме, послушайте ме вие, които познавате правдата, народе, който в сърцето си имаш моя закон. Не се бойте от ухора на човеците, нито се страхувайте от злословието им, защото молец ще ги изяде като дреха и черви ще ги изяде като вълна. А моята правда ще пребъдва вовеки и моето спасение из рода в род. И в Матея Господ казва: и тъй, както събират плевлите и ги изгарят в огън, тъй ще бъде и при свършека на този век. Ще изпрати Син Човечески ангелите си и ще съберат от царството му всички съблазни и уния, които вършат беззаконие, и ще ги хвърли в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънце в царството на Отца си. Който има уши, нека слуша. И по-надолу тук има препратки за това, което стана по време на потопа. Хората го вярват, едни го вярват, други не го вярват. Но ние го вярваме, има. Откриват се на високите върхове Еверест мини, черупки от мини. Откриха част от Ноевия ковчег в Армения. Така считат историците, че това е част от Ноевия ковчег. Има такива открития археологически, когато говореха за Евангелията, че те са измислили, че тия пророчества на Исаия са писани много, много късно от католическите и православните богослови. Едно козарче тръгна да търси козите си и козите му бяха отишли в Кумран, в едни пещери, и той там намери едни амфори запечатани, и когато ги разпечатиха и сега
науката може да се използва не само от дявола, но и от Бога. И те провериха от кога са тия амфори. И се оказа, че са от 100 или 200 години преди Господ Исус Христос. И вътре, когато ги разтвориха, когато разтварят първата амфора, всичко се разпада на прах. И тогава те в камера, с изваден въздух, разтварят и почват да четат. Глави от Исая. Глави от Исая. Глави от Евангелието. Там са заровени в пещерите. И какво казва Господ? Ако вие млъкнете, камъните ще проговорят. Ето как ще проговорят камъни. Те ще проговорят чрез тия исторически събития. И накрая няколко стихове от Езекиил. Затова аз ще ви съдя дома Израиле. Всеки според неговите пътища, казва Господ Бог. Покайте се и се отвърнете от всички ваши престъпления, та нечестието да не ви бъде препънка. Отхвърлете от себе си всичките си грехове, с които се грешили, и направете си ново сърце и нов дух. И защо да умирате, доме Израилев? Защото аз не искам смъртта на умиращия, казва Господ Бог. Но обърнете се и живейте. Кажи им, жив съм аз, казва Господ Бог. Не искам аз смъртта на грешника, но да се отвърне грешникът от пътя си и да бъде жив. Върнете се, върнете се от вашите лоши пътища, за какво да умирате вие, доме Израилев. И ти, сине човешки, кажи на синовете на този народ. Праведността не ще спаси праведника в деня на престъплението му, и беззаконник за беззаконието си не ще падне в деня, кога се отвърне от беззаконието си. Също както и праведник в деня, когато съгреши, не може да остане между живите заради своята праведност. Кога аз кажа на праведник, че той ще бъде жив, а той се уповава на праведността си и извърши неправда, то всичките му праведни дела не ще се спомнят и той ще умре от неправдата си, която е извършил. А кога кажа на беззаконник, без друго ще умреш, а той се отвърне от греховете си и върши съд и правда. Ако той е беззаконник, върне залога, заплати за ограбено, ходи по закона на живота, не върши нищо лошо, той ще живее, няма да умре. Ни един от греховете му, които е извършил, не ще му се спомни. Той е почнал да върши съд и правда, той ще бъде жив. А синовете на този народ казват, не е прав пътят Господен, когато тъкмо техния път не е прав. Кога праведник отстъпи от праведността си и почне да върши беззаконие, той ще умре за това. И кога беззаконник се отвърне от беззаконието си и почне да върши съд и правда, той ще бъде жив за това. А вие казвате, не е пръв пътя Господен. Аз ще ви съдя и доме Израиле, всеки го според пътищата му. А за тебе, сине човешки, синовете на твоя народ приказват при стените и при вратата на къщите и говорят един други му, брат, брато, идете и послушайте какво слово излезе от Господа. И те дохождат при тебе, като на сборище народно. И моят народ сяда пред лицето ти и слуша думите ти, ала не ги изпълняват, защото те в устата си правят от това забава и сърцето им се увлича сред техните користи. И ето,
Ти си за тях като забавен певец с приятен глас, който хубаво свири. Те слушат твоите думи, ала ги не изпълняват. Но кога се сбъдне, ето вече се избъдва, тогава ще познаят, че между тях е имало пророк. Езекиил. Слушат и той е сън, затова и се даде тази нощ. Какво слушат? Отивам на църква и вътре дискотека. Свирене, пеене, дрънкане с китари. Забава. От това си правят забава. И от нашите проповеди си правят забави. Обаче ще си изпълни. Аз съм абсолютно сигурен, че си изпълни. Аз видях страшно и ужасен сън. Огромна част от територията на Иран се превърна в пустиня. Техеран се превърна в пустиня. Видях, че голяма част от територията на Русия се превърна в пустиня. Видях го, аз знам, че ще ме намразят и ще се опитват да ме ликвидират. Но го видях и изпаднах в ужас. Пустиня, пясък. Аз знам, че в Москва не са само комунисти. Нема само петолички, има и кръстове. Има много, много църкви. Когато бях командирован в Одеса, трябваше да отида до Москва, да взема оттам самолета, защото от Одеса нямаше самолет за... с влак отидах до Москва и тръгнах да обикалям града. Аз съм ви казал, че един висок, хубав, млад мъж дойде при мен и каза, може ли да поговоря с вас? Да, може. А вие българин ли сте? Той казва, българин съм, но никой не съм ходил в България. И човека изповяда пред мен. Аз съм служител на КГБ. Аз съм твоята сянка. Където ходиш, аз съм след теб. Аз съм след теб, да знаеш. Затова внимавай къде влизаш и къде ходиш. И като отидах в Москва, казах, айде моето момче сега да се разходиме из Москва. И като тръгнах, там има някакви ленински гори, някакви ленински възвишения. Цял ден ходех, обикалях от църква в църква и накрая влизам в една църква и питам хората, извинявайте, а каква е тази църква? И те казват, а българска. Какво? Българска. И те се ядосаха. Еми българска, българска. Викам, чакайте бе, не се ядосвайте. Аз съм българин цял ден, шара тук из Москва и влизам в една църква и се оказва, че тя е българска. Кой ме доведе тук във вашата църква? И те се зарадваха, около мене забликолиха ме там, за направи впечатление вътре, страхотна чистота. Всичко светеше. Тия свещници, дето са свети, свети всичко. И тия жени казват, е, нема го свещеника тук или някой да, ти, да поговорите. Викам, не ме нужда, достатъчно ми е, че влезнах в една православна църква и си казвам, моето момче, от КГБ заболеха те краката, ама аз обичам да хода и цял ден ще хода и ти обикали след мене. Но човека ми каза, пази се, внимавай къде ходиш. И всичко е докладвано. Къде съм влизал, коя църква, къде съм ходил. Така че Господ да ги помилва и да ги благослови тия хора. И всички, и агенти на КГБ и на Държавна сигурност, Бог иска да се спасят. Иска да се спасат. Вижте какво пише тук. Моля преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодеяния, благодарение за всички човеци. Брат Христо обича тия стихове. За царе и за всички, които са на власт, за да прекараме
стих и мирен живот в пълно благочестие и чистота. Защото това е угодно и добро пред нашия Спасител Бога, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истина. Това е Божията воля. Всички комунисти, земеделци, какви бяха там, седесари и не знам какви, Господ иска да се спасат. Не да се мразят, не да се си правят номера, но да се спасат. И ето какво казва Господ. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да премина. И за оня ден и час никой не знае, нито небесни ангели, а само моя Отец. Но както беше в новите дни, той ще бъде и пришествието на Сина Човечеца. Защото както в дните преди потопа ядяха и пиха, жениха се и се мъжеха до оня ден, в който Ной влезе в ковчега, и не узнаха докле дойде потопа и изтреби всички. Той ще бъде и пришествието на Сина Човечеца. Тогава двама ще бъдат на нива, единия взимат, другия оставя. Защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде като крадец нощя. Защото кога рекат мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел. Както родилни болки постигат трудна жена и няма да избегна. Иде нашия Бог и не е безмълвие, и не в безмълвие пред Него се поящат огън и около Него силна буря. Иде нашият Господ Бог. В потвърждение на това, което говори апостол Петър, и планините ще се разклатят под Него. Долините ще се разтопят като восък от огън, като вода ще се лее ни стърмената. И всичко това поради нечестието, поради греха. От кого е нечестието? Нали от Самария? Кой уреди оброчищата в Юдея? Нали? Затова ще направя Самария купище развалини и в полето място за насаждане лози. Ще срина камъните и в долината и ще разговя основите. Всичките изтокани ще бъдат потрошени и всичките дарове от блудството са огън изгорени. Всичките идоли ще предам на разрушение, с дарове от блудство ги е правила. В дарове от блудство ще бъдат и преобърнати. Самария съблазина Израел с валите и ашерите. Самария, Петрич съблазнява България. Един учител по богословие казваше, при Ванга е имало списъци, кои ходят при Ванга, и по време на комунизма 1,5 милиона българи са се осквернили там при Ванга. 1,5 милиона. И аз ви казвам, всички вие българи ви гнози тая опасност. Грози ви, тая опасна, че Господ ще ви изтреби като Самария. Като Самария. И аз знам, и братя вярващи ходиха там да питат. Какво имате да я питате, когато тя самата ви казва, че е мъча зли духове. И като отиде в църквата, духовете остават на мира. И тогава брат Иван Бабулев и казал, ми стой тук в църквата, тука стой. Пресели се в църквата. А тя казала, страх ме. От кого те е страх? Ами от Светия Синод. Абе как от Светия Синод, че те е страх ме? Лукавия лъже.
И сега българския народ тича по врачки, гледачки, астролози, шамани. И така, откъде знаеме за това ново небе? Ами, откъде знае апостол Петър? Според думите му очакваме нова земя и ново небе. Така казва пророк Исаия, 65 глава. Защото ето аз творя ново небе и нова земя. И предишните няма вече да се споменуват, нито на ум ще дойдат. Защото както новото небе и новата земя, които аз ще сътворя, ще бъдат винаги пред лицето ми, казва Господ. Той ще пребъде и семето ви, и името ви. Па и тварите, тук искам да си спра малко, па и тварите с нетърпение ожидат прославянето на Сина човечески. Защото тварите се покориха на суетата не доброволно, а по волята на оногова, който ги покори, с надежда, че и самите твари ще бъдат освободени от робството на тлението при славното освобождение на синовете човешки. Кои твари? Лъвовете, животните, те също ще бъдат възкресени. И аз се надявам, моя котара Кришко, небето ако отида и той да бъде при мен. Сега бегаше настрани, докато беше горещо, обаче тук 2-3 нощи, нали аз се пренесох да спа в кухнята, там ми е по-добре, защото и по-малка е, така, по-топла. И той идва вечерно време, обаче не мога да го отуча от това навик. Идва при мене, точно до мене застава, минава над главата ми и отива по десния крак и се лега там и се опира на крака ми. И ме топли. И така спиме с него. И така спиме с него. И това животинче, нали, ме гледа, като че ли иска да ми проговори. И аз вярвам, защото така е писано. Лъва ще пасе трева като вол и няма да има зло. Няма и самите твари, самите животни очакват изявата на Божите синове. Те очакват. А на едно место пише, че Бог ще изиска, кръвта на невинните, дори от животните. Животно, което е убило невинен човек, Господ ще изиска кръвта му. Затова не дейте оправдава убийците. И кажа, ми то, какво да правим? Имах един братовчет, първи братовчет, майка му и моята майка беха сестри. И пътуваме във влака и той. Абе, Петър, бе, къв това вече живот, бе? Абе, какво ще прави цяла вечност, бе? Ма то е много нещо вечността, бе. Какво ще правиш тази вечност? Няма край. Абе, викам, има какво да правя. И добре, какво ще правиш, бе, през вечността? Абе, викам, аз обичам да пътешествам. Нали, по това време ходих по чужбина и викам, ще поискам от моя Господ и ще кажа, Господи, позволи ми да пътешествам и Вселената и да ходя от планета на планета. И той вика, това е много интересно. Ами интересно е. Ама викам, Димитре, ти не вярваш ли в Бога? Абе аз не вярвах, обаче да ти кажа, той е много по-възрастен от мене, беше на фронта и казва, като бех на фронта, стрелях във въздуха. Мой куршум да не убие човек, защото си мисля, че Бог ще ми дърси сметка, ако убие човек. И е бил командир някакъв там. Тогава и напред да бие фашистите и гърма вика във въздуха, обаче насреща не гърма, да не убие човек. Ами викам, Господ, това ще ти го зачете. Защото не искаш да убиваш, но са те пратили там на фронта. И така, ново небе и нов живот. И тварите
Ето и те очакват възкресението на мъртвите. Откровение 21 глава, първия стих, брат Христо нещо ми каза за откровението 9. И видях ново небе и нова земя, защото предишното небе и предишната земя бяха преминали и морето вече го нямаше. 1 Коринтяните 1:8. Който ще ви утвърди до край, за да бъдете безукорни в деня на Господа нашего Исуса Христа. Римляните 2 глава. И тъй, не извиняем си, о човече, който и да си, какъвто и да си, който съдиш, защото с какъвто се съдиш другите, с него себе си осъждаш, понеже ти, който съдиш, вършиш същото. А знаем, че Божия съд пада наистина върху ония, които вършат такива дела. Нима мислиш, о човече, че ще избегнеш Божия съд ти, който съдиш ония, що вършат такива дела, каквито и сам вършиш, или не кажеш за богатството на Божията благост, кротост, дълготърпение, без да разумяваш, че Божията благост те води към покаяние. Но по твоето упоритост и неразкаяно сърце си събираш гняв за деня на гнева, когато се открие праведният съд от Бога, който ще въздаде всеки му според делата му. Живот вечен за ония, които с постоянство и добри дела търсят слава, чест и безсмъртие, ярост и гняв, пък на ония, които упорстват и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скръп и отеснение върху душата на всеки човек, който прави зло, първо на юдеин, сетне и на елин. Слава и чест и мир всеки му, който прави добро, първо на юдеин, а сетне и на елин. Защото Бог не гледа на лице. Ония, които беззакон са съгрешили, беззакон и ще загинат. Ония, които при закон са съгрешили, чрез закона ще бъдат съдени. Защото не слушателите на закона са праведни пред Бога, а изпълнителите на закона ще бъдат оправдани. Защото щом езичниците, които нямат закон, по природа вършат законото, те без да имат закон, сами за себе си са закон, че делото на закона е написано в техните сърца. Те показват в този време, когато тяхната съвест свидетелствува и мислите им една в друга се обвиняват или се оправдават. В деня, когато съгласно моето благовестие, Бог чрез съди Исуса, чрез Исуса Христа ще съди тайните на човеците. Ето, ти казваш юдейн, ти се казваш юдейн и на закона се облягаш и с Бога се хвалиш. А и знаеш волята и разбираш по-доброто, понеже се получават от закона. И си уверен, че ти си водач на слепци, светлина за ония, които са мрак, наставник на неразумни, учител на младенци, който в закона имаш образеца на знанието и истината. Прочее ти, който учиш другите себе си, учиш ли? Който проповядваш да се не краде, крадеш ли? Който казваш да се не прелюбодейства, прелюбодействаш ли? Който се гносиш от идолите светотатващи? Който се хвали със закона? Безчестиш ли Бога като стъпчеш закона? Тук искам да се спра малко. Отидахме при брат Христо Петров. Той беше болен и умираше. И той казва: брат Петре, ние с Георги Папазов напуснахме твоето събрание, защото ти проповядваш, проповядваше, че трябва да се кръщават деца. Обаче това не е библейско,
и ние затова напуснахме твоето събрание. Ти сега убеди ли се, че не трябва да се кръщават деца? Не, брат Христо, аз съм твърдо убеден, че и сега съм убеден, че трябва да се кръщават деца. В своето упорство, абе, съгласи се, вика с нас, бе. Съгласи се, че деца не трябва да се кръщават. Е, даде, аз се съгласа с теб и после съвестта ми ще почне да ме мъчи. Ще кажа, ти що си съгласи? Ама ето, ние сме болни, ние сме... Ама, вие сте болни, защото проповядвате ерес. Ти проповядваш една ерес, да не се кръщават деца. Ама аз съм твърдо убеден, че деца не трябва да се кръщават. Ти си убеден, защото си повярвал на една ерес. Разберете, че ереста не е само дума, тя е демон. Когато се вържи за една ерес, че Дева Мария е родила още 5-6 деца, теб те обладава духа на тая ерес. И ти не можеш тук така да се откажеш. И ето ние сме свидетели на такива хора. Ама не, аз не съм сигурен. Ами не си сигурен, а там пише, Библията пише. Друга е Мария, която е родила Яков, Йосия и Юда. Друга е Мария. Прочети го и виж. Ма ние сме убедени, защото Уилям Макдоналд и той пише така. Кой е Уилям Макдоналд? Едно човече. Ама той е много най-големия тълковател на Библията. Най-големия еретик. Защото най-големия тълковател, дяволът го използва, за да пусне една ерес и да мъчи хората. Ама дома има, вика, един тълковател на Библията, който е издаден в Америка. И там пише същото. Ами и там е същата ерес. А ти не можеш да погледнеш в Матей и да видиш там коя е майката на тия, на Юда, Яков и Симо, а търсиш Америка, а търсиш Англия, а търсиш да намериш, да потвърдиш лъжата. Да си потвърдиш лъжата. Така на една сестра във вторник, нали, ви казах, че нали, не, миналата събота ви казах, тук беше дошъл брат Стефан и тая сестра във вторник, аз казвам, че в 50-ната църква във Варна бехме свидетели, като отидахме и аз заведах едно семейство. Мъжа, жената, дъщеря му, сина и току-що повярвали на църква. И когато започна хвалението, в това хваление започват да свиркат с уста, да викат уу! И той е сина им, Стефан, който сега е в Германия, напусна събрание. Майка му вика, бе, брат Петре, ти къде си ни довел, бе? Това кърчва ли, църква ли, кърчва ли, лудница ли, какво крещат тук? И тогава една сестра, нали, е казала, аз съм му казал долу, на Сточна гара, това не е вярно. Това, което аз съм казал, не е вярно. А има трима свидетели. Аз, Димчо и този брат Стефан. И аз ги дигнах сега във вторник. Вярно ли е брат Димчо? Вярно. Вярно ли е брат Стефан? Вярно. Ама кой ти е казал? Абе, теб не те интересува кой ми е казал, че си го казал, а те интересува, нали, да откриеш човека, който ми е казал. Ами казал ми е той, дето те е чул, който е седел до тебе. Който е седел до тебе? Какво се интересуваш? Каза ли го това нещо? Каза го. Защо? Еми не мога да повярвам. Като не можеш да повярваш, какво казваш? Петър Велев е лъжец. Той лъже. Той лъже, че такова нещо не може да стане и в 50-та църква. Викаха у, свиркаха с уста. Еми, съжалявам. Моите уважения към той е пастир сега, който е на обаче Коконче допусна това нещо. Допусна и той ми се обажда да направят едно предаване с мен. И какво искат да направят с мене, аз да замазвам тия работи, нали, които те са правили, да ги замазвам. Съвестта ни ще ни бори, когато ние се сама. Кажи, брат Петър, че
Децата не трябва. Как ще кажа, децата не трябва да се кръщават, бе? Това съм твърдо убеден. Това е решение на партията. Специално решение на комунистическата партия. От 29 декември 1957 година. Решение на комунистическата партия. Деца в България да не се кръщават. Викат патриарх Кирил. Антон Югов и Бълко Червенков. Има заповядат. Деца да не се кръщават. Това е решение на партията. Ама и сега обажда ми се тая сестра от Варна. И нея не я интересува, иска да ме убеди също. Но викам, ти искаш сега да ме убедиш. Ти какво те интересува? Какво е твоето мнение? Моето мнение е, че децата трябва да се кръщават. Това е моето мнение. Ама, нали, децата, тук пише след покаяние, кръщението става след покаяние. Какво покаяние искаш от едно дете на 2 месеца? Това дете какви беззакони е извършило това дете? Какви грехове е извършило? И затова моля ми се, не ми се обаждайте повече за тия кръщенета, защото ми се обаждат и спорът с мен и искат да ме убедат. Не може да ме убедите. Ама кажи, няма да кажа. Аз казвам и заявявам пред небето и пред цялата сила на врага и пред Божите ангели. Децата трябва да се кръщават. Абсолютно съм сигурен и в съдния ден всички пастири, които казват децата и младежите да не се кръщават, ще се събудат, дето не трябва. Казвай, брат. Интернет контактувам се с такива, да, такива еретици. И аз им пиша така. Повече от 1,5 милиарда православни католици кръщават децата. Вие поумнили сте от тях. 1,5 милиарда хора, ама не само православни. Има и други, няма да си техни. Методистите и сега кръщават децата си. Конгрешаните и сега кръщават децата си. Димитър Куличев кръсти детето на Ала. Михаил. Михаил се казва, Бог да я благослови, тя сега е родила друг момиче ли, момче ли, пак има детенце и те сигурно ще го кръстат конгрешани. Методистите кръщават децата. Не знам коя година, няма годимчо да ви кажа коя година. Божия църква имат конгрес във Враца и там във Враца решават децата да се кръщават. Божия църква. Но след това са ги привикали там. Държавна сигурност и са им казали, те отменят се кръщаването на децата. Защо да не се кръщават? За да се лишат от благословение. Говорим и тук за съвестта. Няма да се съгласа с никой. Ни с патриарх, ни с пастир, ни с никой. Аз съм твърдо убеден, че децата трябва да се кръщават и за това спа спокойно, когато казвам децата. А вие ако се изстрахувате, за да угодите на някой пастир и се съгласите и кажете, ами добре, не трябва да се кръщават, знаете какво правите? Говорите против собствената си съвест и вашата съвест ще ви обвинява и може да не може да спите. Затова продължаваме, извинявайте, че се увлекло. Още малко. Имах първи братовчет полковник, комунист. Той е един от учредителите на Комсомола и на партията в Долно Камарц. Полковник. Беше заместник командир на КАП и после го направиха началник на стопанска полиция. Милиция тогава, нали? Той заведе дъщеря си и сина си в Долно Камарци и каза на стринка ми, децата ми трябва да извика свещеника да ги кръсти. Аз не искам моите деца да бъдат езичници. Чувате ли? Аз не искам моите деца да бъдат езичници. Аз не знам какво е било в сърцето му. Той си премина. И когато неговата сестра беше болна, аз отидах и казах, брат ти кръсти децата си. Брат ти вярваше в Бога. Повярвай Бог да те изцери. Тя обаче отказа. Сестра му, тя вие също ми е братовчетка. Тя отказа. Защо? Защото през целия живот е била, как се казва тия,
партийните функционери в училищата. Дружинна. Дружинна ръководителка е била цял живот. И се е научили и така Анчето си отиде пред мен, каза, не мога да повярвам. Аз не вярвам, че моят брат си е кръстил децата ми. Ми питай жена му. Жена му е жива. Питай на Хари, на сина му, жена му. Не може. Защо не могат да повярват? Защото това е дух, разберете го. Духът на Антихриста, като влезе в човека, той не му позволява. Той не му позволява да върви напред. Прочее това ви казвам чрез Слово Господне, че ние живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починали. Защото сам Господ повеление при глас на Архангел и при търба Божия ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат първо. После ние, останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха и така винаги да бъдем с Господа. Винаги да бъдем. Чувате ли кога ще стане грабване? Чувате ли ми 50-ти християни? Защото те проповядват, че грабването ще стане, когато дойде преди голямата скърб. И Исус ще грабне 50-тите християни и ще ги занесе на някоя планета и те оттам ще гледат как християните, антихриста тук ги мъчи. И един пастир в Булина Ливада проповядваше, и понеже ние му противоречиви, казваме, това не е вярно, той вика, аз обаче вярвам, че ще бъда грабнат. А на вас приятно прекарване през голямата скърб. С подиграв. Приятно прекарване. Няма да стане така. Защото Исус казва ясно. Първо ще бъдат събрани нечестивите и ще бъдат хвърлени в огненото езеро. И тогава ангелите ще съберат всички Божии чада, учителите, краища на света, и те ще блеснат като звезди в небесата. И така, знам, че там ви учат така, 50-та, не се притеснявам, ще има грабване, нали, приятно прекарване през голямата скърб. Ще дойде голямата скърб. Идете, питайте тия, които са били в Освенцим, които са били в Бухенвалд. Аз бех на екскурзия в Бухенвалд, бех командиров в Германия и там минахме през Бухенвалд. Показаха ми там камерите, където са горели евреите. Първо в една камера, цялата е в червено, им казват, че там трябва да влезнат, да ги премерят колко са високи, отзад им слагат на като, нали, а точно зад врата им там има отвор, зад стената и всичко това е автоматично. И щом летвата го докосне, отзад излиза изстрел автоматичен, човека пада на една такава вагонетка, вагонетката го откарва в една пещ. И там бива изгорен. И всички тия хора са били горени. И торта от изгорените, пепелта от изгорените, то е на един хълм Бухенвалд, долу е на равнина, долу са садили картофи. И с пепелта на изгорените хора са торали картофите, където германците са ги яли и са ги пращали по фронта. Попитайте ги тия хора, какво е, минали ли са през такава голяма скърб? Ами минали са. А Освенци, в другите концлагери, а в Русия, кой беше там? Гулаг. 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 Сега отиват тайгата. Журналисти от целия свят. И намират човешки кости. Хора, които са бегали от Гулаг и са
бягали, нали, да се измъкнат от там, не могат, защото тайгата е огромна, ходат и падат и умират. Намират човешки кости, гулаг. Какво е това? Ами голяма скърб за тия хора. Колко милиона са загинали? 62 милиона. Това са думи на генерал Левен. 62 милиона са загинали от революцията, контрареволюцията и борбата с бандитизма. Борбата с бандитизма е да се изтребят християните. И Ленин има заповед към НКВД. Всички свещеници, всички такива, които участват в хоровете, хористи, имената им да се записват. Диригентите, всички настоятели на църкви да се записват. И когато му дойде времето, ще ви кажем да бъдат изтребени. Всички християни, всички хористи, всички настоятели да бъдат изтребени. Времето е било 31-32 година, но Ленин го няма вече, защото 24-та година си изминал. И той не е могъл да издаде тая заповед, но са избити 62 милиона руски граждани. Чувате ли ме? Кръвта им вика за отмъщение. Това заяви генерал Левет по телевизията. 62 милиона граждани на Съветския съюз са избити от революцията, от контрареволюцията, от борбата с бандитизма. И тия Бог казва, за всяка капчица кръв ще потърси сметка. И знаете ли какво стана с генерал Левет? Скоро след тая негова декларация загина при вертолетна катастрофа. Видеха му сметката и на него, ама и неговата кръв Господ ще изиска. Няма да стане. Няма да стане. И сега си мислят, ще избиеме половината украинци и ще завладеем Украина и ставаме велика държава. Българи, чуйте ме, вие, които сте против украинците. Ако украинските там не е полка, украинската дивизия на Киев не беше превзела Плевен и не беше пленила Осман Паша, ние щехме да бъдем турска губерния. Украинци загинаха в Плевен и плениха Осман Паша. Украинци. Но след това славата се я приписали на руснаците. А украинците, които са загинали, нали, чета свидетелство на един свещеник, който е бил в украинската армия. Той казва, че турците са имали много снайперисти, които са целили офицерите и са успявали да убиват много офицери. Но нещо им стана, вика, на украинците. И те като че ни обясняха ли, обхвана ги някакъв дух, скочиха, настъпиха и превзеха и плениха 30-хилядната армия на Осман Паша. Украинците от Киев освободиха и сега не дейте да говорите против украинците. Не говорите и против руснаците, а с руснаците Свети Иван Кръстачки ми е любимия светия. Не говорете от тия, които плодат тия войни, стойте на страна. Добре. Има ли въпроси към посоченото, прочетеното слово от апостол Петър? Спираме до тук. И така,
следващия път ще минем към, ако сме живи и здрави, ако ще Господ, към Първо Йоаново. Знам, че хората искат да чуят имената си в този списък и така ние ще ги молим и за тия хора, но една сестра си отиде, защото времето напредна, ще се молиме, ще ги предложиме, ето ги и тия бележки. Господи Исусе, привдигни към Теб домашните ми. Привлечи сигурно. Привлечи към Теб домашните. Господи, благодаря Ти, че ми помогна в работата. Благодаря Ти, че ми помогна в работата. Бог да нормализира кръвното налягане на сестра Лили и цялата й кръвна система. Да се помолиме за изцелението на сестра Вера или Верка, ние си я знаем, сестра Верка. Милост и за роднините на Лили Петрова, да ги утеши Господ, тя си е преминала. И да се помолим и за сестра Натка, забравих селото, от което ми се обади. Има някакви рани по краката, които не минават. Не знам лекарите какво я лекуват, но вика тук на село нема и лекарства, много окаяно състояние. Да се молим и Господ да изцели краката и там, където е в това село. Да се молим и за Явор и сестра Радка, те ги нема, Доротея, я не бих нея, не знае, може те да са в Берковица, те отиват чест. А, там една ръка си дига. Тая ръка за тях ли си дига? Да. Да, стари, кажи. Курка. За Явор. Курка. Ела, ела напред. Ела, да те чуваме. Ето ми микрофон, че не бъм направи. Ами да разбрах, че тя е болна от COVID. Ела, ела, тук напред, ела. Вече е добре, тя е, остава ти още няколко дни до, как се казва... Чакай, да, нищо не чува. Да говори малко. Абе, ела тук да чувам, какво говориш, бе. Кажи се я. Тя е, нали, от COVID беше болна, но вече е по-добре. Остават няколко дни до края на, как се казва, карантината. Да. На карантината 64. Тя е под карантина. Да. Радка. Да. А и Явор... каза, че и Доротея била болна, като че има по-леко. А Явор е добре. И той сърцето имаше проблем. Да. Добре. Но не е заразено. Добре. А и Доротея също е заразена от тая. Да, но по-леко. Внимавайте, пазете се от тая коронавирус и други вируси. По телевизията казаха. Да. В България е пълно с най-различни вируси. Внимавайте, пазете се. Да, ама какво да се пазим? Аз ви казвам, пазете се от греха. Пазете се от греха, няма да ви хванат вирусите. Кажи сега ти. Искам и за сестра Маргарита и за Димо да кажа, да ги предложа. Синай, нали? На сестра Маргарита Синай. Димо, какво да е болен? Не е болен, а е без работа, напуснал работа. А, е без тя работа. Тя притеснява, да. А, Димо ми? Димо се Димо. Да. А тя добре ли е? По-добре ли? Пак ли е на химиотерапия? Да, още две. Продължава остават, на химиотерапия. Две остават процедури. Добре. Да. И това е и за Диана също помоля още във вторника да добре. Болия крак и работа. А, да. Лили, тази Ели си отиде, май. Тук ли е? Тя май ще излезе. Лили, този Борислав, виждаш ли го? Борислав, виждаш ли го? Борислав. Иди там близко. Борислав,
Виждаш ли си с Борислав? Какво казва за Борислав? Какво казва за Борислав? За Борислав какво казваш? Виждате ли се? Виждаме се, да, от време. Да, как е той? Моли ми се за него. Има ли резултат? Ами какво да ти кажа? Непрекъснато се оплаква, че Атака получава от някакви хора, които го следят. Не. От някои хора, които го следат. Да, следат го, да, нещо... Ама да не би да си въобразява, че го следат. Не знам, това ми каза. Защото има една сестра Красимира, която я видях там на спирката и казваме, бе, Краси, защо не идваш на нашите събрания, бе? Еми, какво да идвам на вашите събрания, ти ме мразиш. Ама как ще те мраза? Аз не си спомням нищо за тебе. Къде изчезна? Тя е приятелка на сестра Мария. И Краси каза, брат Велев ме следи и ме мрази. Нито я следа, нито я мраза. Това са внушения. Това са внушения на дяло. Краси, нито я следа, нито се занимавам, нито за как ще я мраза, мрази, за какво да я мраза. Така може би и с него. Нека в дух го лъже, хората ме следват и ме мразят, а магиосници. Магиосника нищо не може да ти направи, ако ти си в Господ. Той може да си прави какво си иска. Ето, аз съм свидетел. На мене ми правят много магии, казвам ми, намирал съм какви ли не мърсоти. Обаче, нищо не се получава. Защо? Ами, защото аз вярвам, че Бог е по-голем от тия магиосници. И като намеря нещо, казвам, Господи, да се върне на главите им, за да се спасат душите. Така и той, да не се плаши и да не се страхува, защото това, което на мене ми се откри, че неговата майка е била свързана с така наречените хиксмен. И аз се заинтересувах ми с тия хиксмен. Много отдавна са гласувани 500 милиарда долара, за да може да бъде покварен целия свят, да бъде покварен младеща. И всичките тия рок-концерти, всички тия рок-глупости, всичко това се финансира от този хиксмен. Това е сатанинска терористична организация, която се намира и в България. И това не са случайни работи за тия пластини с американи, радиоактивни пластини, които ги пръскат, за да убиват хора. Те ще си отговарят съдиите. Но спасявайте децата си, предупреждавайте ги, разберете. От рок-концертите аз съм зле с слуха и затова го забелязвам това. В интернет пише, 70% от младежите в Германия са с увреден слух от рок-концертите. И вие пращате дъщерите си и синовете си там. Отивам при моите комши и там и дъщеря им се стега 12 часа. Майка беше нещо болна, да се помоля за не. Викам, къде търгва, къде ще пътува ли дъщеря? А, не, вика, отива на дискотека. Каква дискотека, бе, сега е 12. Ама ти не знаеш ли, те почват от 11 до 5 часа сутринта. Ама ти ще спи спокойно, твоята дъщеря е ученичка 9-10 клас и тя отива цяла нощ там. Ей, какво да ги прави? Какво да ги правиш? Ами, загива дъщеря ти, загива сина ти. Добре, се молим. Кажи, Лора. Благодаря на Бога, слава на Бога, по-добре съм за здравето и кръвта ми сега е с по-добри показатели. Слава на Бога, че си по-добре. Здравето се вдигна и здравето ми се оправя след операцията, сега съм по-добре малко. Добре, слава на Бога. Обаче сега от зъбите ми някакви пъпки ми стават и ме болят и нещо... Зъбите, вече... Трудно дъвча. А, добре, ще молим и за зъбите и вечите. И за майка ми за кръка. А майка ти? Не може да ходи вече, с количка ходи вкъщи. Не може да ходи. С една количка вкъщи си ходи. А имате ли кой да ви пазарува?
Ти ходиш ли да пазаруваш? Не, аз хода да. Светло помага. Също ни помага, да. Светло помага. Добре. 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 Брат Патрик. Да се помолим за Йорданка, която днес и вчера е падала. Нещо ни е добре главата. Тя не е идвала. Йорданка. Йорданка, да. А която е Йорданка? Еми не е идвала, но така напоследък трудно се движи, а не е възрастна. Тя е на 70 години. Йорданка, некоя дамче, дамчето Йорданка. Ами добре, ще помолим, тя се обадила, паднала е. И за Криси, да се молим за пълно изцерение и освобождение. Криси, вярвай, Господ много те обича. Много. Искам зъбите. Ах, тия зъби. И аз не обичах да ходам за болекар. Ма никак не обичах да ходам за болекар, защото от малко дете отидах на един за болекар, той като почна да ми върти тук един зъб и баща ми вика, бе, остави детето, бе, къв за болекар си. И така, обаче, налага си Криси. За болекарите от зъбите се удължава живота на човеците, да могат да дъвчат. Моя първи братовчет беше зъболекар и казва, ако се правят зъбите на животните, на кравите и на другите животни, те ще живеят още много повече, отколкото поради това, че им падат зъбите. Така и ние трябва да си пазим зъбите. Но какво да ви кажа? Зъбите трябва да се мият вечерно време, за да са здрави, а сутрин, за да са красиви. Особено дамите е добре да си мият, нали, зъбите сутрин, тъй като се усмихнат, нали, да бъдат бяли и красиви. Добре, да се молим. Господи Исусе, издигам тези бележки, които ги прочетох. И те моля за тези сестри да ги помилваш и да ги цариш и за Борислав да го освободиш от този страх, че го преследват. Молиме те с тази сестра Йорданка, която е паднала и има проблеми. Молиме те за брат Йордан, който напоследък започва да посещава нашите събрания за това, че има проблеми с вестибюларния апарат. Моля те и за мене с този вестибюларен апарат и за всички други, които имат проблеми. Ние те молим първо да ни простиш греховете, да се върнем при тебе, да бягаме от греха, да бягаме от света. Господи, моля те да благословиш Мария, съпругата на Пламен Петров. Слушах я, с помазание говори за това, че много християни не са наясно какво е света и децата им загиват и отиват в ада, защото не са наясно какво означава света. Моля те да я пазиш, да е жива и здрава и да й даваш тази мъдрост да продължава да проповядва. И затова те моля да ни опазиш от изкушените и съблазните на този свят, защото те са много, те не са само слава, репутация, богатства и нещо подобно. Те са много съблазни и изкушени. И затова те молиме, Господи, да ни опазиш от изкушенията на този свят. Молиме те, Господи, издигаме пред Тебе този списък, за който сме се молили много пъти, да помилваш тия наши брати и сестри, които са в тези списъци, да ги развърнеш и да ги освободиш и да ги изцериш за Недялко от Италия, за пълно и съвършено изцерение, за Кристина на сестра Розалия, за пълно и съвършено изцерение, за Мериан от Велико Търно, за пълно и съвършено изцерение. За Петя, за пълно и съвършено изцерение, дъщерята на страта Минушка.
за Иванка и Ради, Господи милост, за Павел, който е парализиран, за Тервел, за Ели от Германия, за Ели от Герман, за Виолета, Господи развържи от хазарта и дай покаяние да се освободи от дрогата. За Красимира, освобождане от алкохола и цигарите, за баща и Ямор, изцери сърцето му. За майка и Радка, изцери я, Господи, от коронавирус. Молиме те за Йорданка, Господи, която припада. Молиме те за Маргаритка, която е на коронавирус. Молиме те, Господи, за всички тия наши сестри и братя, които са се обаждали, не мога да ги спомням всички. Ти ги знаеш по-отделно и аз те моля да ги докоснеш там, където са. За Валери в Германия и за Юра съпругата му и за трите им синове и за снаха им и за внучето им в Германия. Благослови ги за Гергана и дечицата Илия и Мария. Боже, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Милост за брат Деян. Милост за Катя, за майка и Диана. Боже, благослови и роднините на брат Деян. Баща му, майка му, сестра му, брат му, снаха му. Милост, Господи, за сестра Розалия и за нейния дом. Милост за сестра Розалия. Господи, ако има друго нещо, което пречи, помогни да бъде изфърлено, но криси да бъде развързана, да бъде развързана и освободена, Господи, помилвай я. Сина Давидов, мини сега от човек на човек, от глава на глава. Мини, Господи, с Твоят дух, изпълнили с силата си, Господи, изцери ни от всяка немощ и от всяка болест. Изцери, Господи, главите ни да няма главоболия. Изцери очите ни да виждаме и да четеме Божието Слово. Изцери ушите ни и моите уши. Има време, когато се подобрява за малко слуха ми, след това пак се влушавам. Господи, не знам каква е причината, Ти знаеш. Моля Те, Господи, за тия, които пътуват. Сега Те молим и които ги няма, брат Димчо и Гергана. Неделин, който е в окаяно състояние, напада го дух на шизофрения. Развържи Неделин и освободи го, Господи. Молим Те за Светлин и децата му и съпругата му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Мини от глава на глава и церявай души святи, и церявай кости и стави, и церявай сърца, и церявай диабет, и церявай генетали, и церявай всяка болест и всяка немощ у народа. Издигам тези дрехи, които вярвам, че са на криси. Освети ги, Господи! Освети ги, Господи, когато бъде облечена духове на шизофрения, на лудост, на натрапчеви мисли, на перфекционизъм, вън от криси. Отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте. Господи, помилвай ни, благослови домовете ни, благослови, Господи, роднините ни, родствениците ни, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, бъди милостив към всички нас, Господи. Молиме Те за Карина от Варна, която се колебае. Какво да стори с двете си деца, малки, невръсти, да ги кръщава ли или да не ги кръщава? Моля Те, Господи, да й дадеш ясно откровение какво точно да направи. Слава да бъде на името Ти. Моля Те за моя кръщелник. Христо, помилвай го, Господи, и опази го от света да не погине, защото света ще го смукне. Както е смукнал синове на пастири, дъщери на пастири, Господи, дъщери на пастири, синове на пастири станаха наркомани и погинаха.
Моля те, опази го и Христос, благослови брат Панталей и Теменушки и дай съвършено здраве. Милост и за моята сестра, която наскоро ще навърши 95 години. Господи, укрепи здравето и силите. Днес е рожден ден на нейната дъщеря Румяна, която си превина и аз вярвам, Румяна е при тебе. Милост, Господи, за сестра ми, за внука и за и съпругата му, за Тошко и Кери. Господи, помилвай ги. Милост за всички твои люди и за тия, които ни слушат по телевизията по целия свят. Там, където са, помилвай ги и благослови ги. Мир дай в душите им. Мир дай на България. Мир на София. Мир на Израел. Мир на Украина и Русия. Мир на целия свят. Молиме те, опази София и България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнени, от катастрофални бури и урагани, които сега чуваме, че стават в Италия, Румъния, Австрия и другите държави, да не дойдат и в България. И сега всички желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да сказваме. Отче наш, който си на небесата, да си свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както ние прощаваме на нашите длъжници. И ни доверете изчисление, но избави нас от нападни, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам на един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и от един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина в светлина, Бог истине, но Бог истине, роден, не сътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растен за нас при Божия милата и здрава и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и си възвесен на небесата и се ви отясно назва и пак ще ходи със слава да се ви живи мъртви и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца е сложа, когато се поклаваме и дославиме на радост от Отца и Сина и Твоето Бога, че се проласти на свята, Вселенска и Апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живота.